5 лесни стъпки как да настроиш Wi-Fi камерата си към телефона с ICC. Сваляме приложението ICC от App Store или Google Play и си правим регистрация в него. Как да подготвим телефона си? Включваме Wi-Fi, Bluetooth и GPS. И важно, изключваме мобилните данни. Добавяме камерата от плюса горе в дясно и избираме Add Device. След това избираме Wi-Fi камера и се съгласяваме. Даваме Next и избираме мрежата на Wi-Fi, която е 2,4 ГГц. Ако виждаш две мрежи от рутера си, избери тази, която не е 5 ГГц в името й. Ако е само една и не си сигурен, тогава се свържи с твоя доставчик на интернет. Въвеждаме данните за интернета, сканираме QR кода от телефона и трябва да чуем ето този звук. Някои модели изискват въвеждането на парола ръчно, а други я имат автоматично и ви прехвърлят директно към въвеждането на името на камерата. След като сме задали име на камерата, я изключваме и слагаме картата памет. След като сме поставили картата памет, камерата вече е готова за монтаж. А ако не се свързва, натискаме бутона Reset и задържаме. Трябва да чуем сигнал. Restore factory settings. Please don't power off. И опитваме наново. QR кода не се сканира, тогава провери задължително дали си на 2,4 ГГц. Запази видеото за по-късно, ако плануваш да си сложиш камера. Разгледай голямо разнообразие от модели на нашия сайт kasabasystems.com.